Здравейте, пак съм аз. Искам нещо да споделя за страната. Това е невероятно място. Има невероятни хора, невероятни личности. Знам, че не е лесно живее в България, но и по света има проблеми. В Америка, и в Азия, в Европа. Навсякъде има проблеми. Но някак си трябва да се справим с тях. Да мислим позитивно, да се борим с тях. Моят живот не беше лесен, на много хора живота не е бил лесен. Но някак си трябва да продължава напред. Като гледат новите по някой канал, чувате се за нещо негативно, някой пострадал или някое бедствие, но някак си трябва да сме по-позитивни, да се справим с живота някак си, по друг начин. Верно, лесно се каже на думи, но трябва да се чуят и позитивните неща в тази страна. Има ги. И по света ги навсякъде, но и в нашата страна има много хубави неща. Хората са невероятни. От много хора по цял свят казват, че българите са невероятни хора. Верно, животът е труден в България, но навсякъде е труден. Не само тук. Не е лесно ти в другата страна и да свикваш с техните навици, идеали, правила, закони. Но бъдете добри. Бог да е с нас.